Днеска ще ви покажа как ще тренирам яко. Вижте тази гира, тя ще ви измисля, че ще мислите, че е лек, ама не е лек. Аз съм от 12 години, се казвам Гален Бисеров Паден. Това са моите тренировки. Сега ще тренирам малко. Това е за разтягане, за ръце и за гъбрици. Се разтегнеш с другата. Сега ще ви покажа как ще дигам гиря. Гиря голяма.